Сега претенции, че е извършено нарушение. Дали то обаче бе в рамките на наказателното поле. Жълт картон, пореден такъв. И той се оказва втори за Федерико Санети, само в рамките на няколко минути. Червен картон за футболистът с номер 9. Абсолютно никакъв... умисъл нямаше и смисъл по-скоро в тези си свои действия. Франциско Сагарди, разбира се, е футболиста, който е